Здравейте хора, аз съм Шубиге и това е втори епизод на Divine Govizak. Ще играем с Магдалин отново и така. Окей, голяма стая, пълна с мухи. Окей, ключенце домито. Окей. Това е готско. Това е един добър айтъм. Бих могъл да кажа. О, тебе трябва да убия бързо, тебе трябва да убия бързо, бих да бързо. Ай, как не видях, че ми стреля. Тринкъл чардж. Вот. То кото почти го убива, човек. Арем, умрива. Черят. Черията ще използвам. Хубава голяма стая. Ти шегуваш ли се с мене? Тия в тая стая. Дето и пълна с камъни. Дай, браво. На екс. Черята ще го използвам върху монстро. Можех да се представя много по-добре. От това, бро. Браво на окото върши много важна работа. Това беше бързо. Пентаграм! Перфекшън! Невероятно! Пентаграма! Това е тенч, който аз искам. Този рън ще искам един Petrify Pulp. Случайно, ако може, ще е Перфекшън. Бомба за ключ, аз нямам бомба. Окей, ето ги бомбите, 5 бомбички. Така. Бомба за ключ съм след глас. Защото ще отворя този съндък. И в този съндък ще има бомби. А? Значи босс е нагоре. Малко лак, че имаме тук. Сещам. Прави се. Окей, това беше върна. Не. Ариве! Фака. Айо. Ще сляза наистина. Не, помина. Някакъв смисъл. Три лари джуниери. Ка? О, още демидж. Това го взимам. Гъби хед. Това го взимам. Brimstone.
Yes, отключихме Азазел. Включихме Азазел. Full yes, бро, аз се радвам, че включвам герой. Не че заради Азазел, но просто... Окей. Фак, фак. Защото съм... А така малко хилти. Brimstone Magic. Има ли още? Brimstone. Brimstone. Чакай. Съпстанциона. О, перот. Перо, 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 перо. Ела тук перо. Holy White Dead. Окей. Не искам Guppy Head. Guppy Head е по-добро. Сега имаме и лазер. По-добре не бях до сега обаче. Перфектно се справя този рън. Да не успея да го мина. Ще бъда адски радостен. Успея да го мина. Тук има бяло сърце, ще го запомня. И чоп. Факт е! Не съм свикнал с Brimstone. Ми е малко трудно. Devil Room. Tears up. Puberty. Are Wizard. Explosive Diaris. Какви хубави неща има. Какви хубави неща има, но аз нямам хилт. Сега отивам за бялото сърце. Защото толкова пълно се движа. Взех бялото сърце. Може да съм на малко. На три сърца може да съм, но... Лично. Специално според мен се заслужава. В аркеда ще вляза. Не видях за какво играя. И залагам тук. И за бомби съм играл. Сега играя за сърце. Това е лоша муха. Сърце. Продължаваме да аркейдваме. Сега с тази бомба. А, ще струша всичко. И продължаваме да залага. О, при твое. Скатуле или при твое това? Скатуле! Зареждаме Brimstone.
Tetra Bomb. Напълно, напълно се заслужаваше всичко, което взех от първия Devil Room, защото сега съм с някакъв гати демиджа, ареве. Може да загубих сърца, но наистина, лично и със специално според мен, се заслужаваше. Окей. Окей. Още има. Окей, вече няма. Бомба, която ще взема. После ще отида и до синия съндък. Фак. Фак! Това исках да го направя. Дай сега нагоре. Да видим какво има в синя съндък. Въшка. Въшката е тъп. Че в спайква изобщо не ми харесват. Аз съм на две сърца. И бум. Фак ю, бе. Фак ю, бе. Пищец. Окей, според мен се заслужава. Окей. Станах на едно сърце. Фак. Фак. Айва. Перфектно, там съм застанал. Черият. Това е бос. Умряхме. Изключително кратък клип се получи. Но отключих ми Азазел и все повече отключвам герои. Така, надявам се клипа да ви е харесал. Харесайте, коментирайте, абонирайте се. И ще се видим в следващия клип. До скоро. Tell me that you love me, even if it's